Благотворителен футболен турнир в подкрепа на правата на човека се проведе на Националната футболна база в Бояна. В нея взеха участие служители на дипломатически мисии в София от различни страни, като събитието се организира от Дружеството за ООН в България в партньорство с Българския футболен съюз и под патронажа на министъра на външните работи. Средствата, набрани по време на събитието, ще бъдат използвани за провеждане на обучение по правата на човека за деца и младежи от страната, като София е домакин на турнира Ambassadors League за втора поредна година.